Послание към евреи, глава 4, стих 1. И така, понеже не остава обещание да влезем в неговата почивка, нека се боим да не би да се открие, че някой от вас не е достигнал до нея. Защото на нас бе донесено едно благовестие, както и на тях, но словото, което те чуха, не ги ползва, понеже не се съедини чрез вяра в онези, които го чуха. Затова ние, повярвалите, влизаме в тази почивка, както казва Бог. Така се заклеих в гнева си, те няма да влязат в моята почивка. Ако и да са били съвършени делата му, още преди създаването на света. Защото някъде си е говорил за седмия ден и почина си Бог на седмия ден от всичките си дела. А пък на това място няма да влязат в моята почивка. И така, понеже остава да влязат някои в нея, а на онези, на които по-рано се благовести, не са влезли поради неверието си, затова той пак определя един ден, днес, като казва толкова време по-късно, чрез Давид, както вече казахме. Днес, ако чуете неговия глас, не закоравявайте сърцата си. Защото ако Исус Навин беше им дал почивка, Бог не би говорил след това за друг ден. Следователно, за Божия народ остава една съботна почивка. Защото онзи, който е влязал в неговата почивка, той си е починал от своите дела, както и Бог от своите си. Да бъде благословено Божието Слово. Може да седните, мили брати и сестри. Ако сте успяли да обърнете малко повече внимание на текста, който чете, има една дума, която се повтаря много. Почивка, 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 и всъщност се оказва, че се повтаря 10 пъти. Почина или почивка, производното или глагола, или, или съществителното. Днеска текст иска да ни говори за почивката на вярващия. Коя е тази почивка, която ние като християни искам да обясна според Библията какво е християнин. Това е човек, който е осъзнал, че е грешен и това Бог му го помага да го осъзнае, не да се извинява с други хора, ами наистина да има силата да погледне вътре в себе си, както в едно огледало и да види, че е мръсен. И след като вижда това, да осъзнае, че това огледало не може да го изчисти, има нужда някой друг да го изчисти. И този, който чисти е Исус Христос. Та християнина е човек, който е осъзнал, че е грешен. Поискал е прошка. Думата, която църквата използва е покаяние. Покаял се за греховете си. Поискал е прошка. Днеска с серни заговезни си искаме а, прошка. Поискал си е прошка. И Бог понеже е богат на милост и на благодат, се е разлял и е дал тази прошка, като вместо да накаже човека за греховете, които той е извършил, за мръсотията, която е направил в живота си, Бог наказва неговия син, Исус Христос. И тук идва чудото на християнството. Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син, за да не погине, да не умре никой, който вярва в него но да има вечен живот. И във всичко това ние трябва да имаме почивка. Почивката на вярващия. Ако можем да разбием текста, начина по който е подреден автора в стих първи ще ни каже какво е почивката на вярващия човек. В стихове 2 и 3, как може човек да влезе в тази почивка? Стих 4 до 7 ще каже кой е този, който предлага на вярващите тази почивка. Стих 8 ми ще каже, защо това е начина по който се дава почивката. И 9 до 11 стих или до 10 по-скоро е едно обобщение. И тук е важно да обърнем внимание. Много хора казват, ами те всички религии еднакви, всичко е едно. Всъщност не. Една единствена е религията, която казва, че Бог се въплащава и идва при хората. Всяка друга религия си има един учител, един гуру, който може да е много свят, много велик, много това, но никой не казва, че е Бог в плът. Което прави християнството различно от другите религии. Всяка друга религия те кара ти по своя си начин, чрез обичаите, традициите, да стигнеш до Бог. При християнството Бог идва при тебе. Не ти да изграждаш един мост до Бога, за да стигнеш до Него чрез делата си и тия неща, а Бог чрез смъртта на Неговия син изгражда мостът между бездната, която те е разделяла от Бог. И това е много важно да го осъзнаем. Само в такъв начин на, на вяра ти може да имаш почивка. Защото всеки друг начин е цял живот Вършене, доказване, вършене, доказване, вършене, доказване. Ма правилно ли е? Не е ли правилно? Ма по този начин ли? Не е ли по този? Ма в този село ми казаха това, в този село ми казаха в той, В Афганистан ми казаха това, в Америка ми казаха, но на изток ми казаха, на запад ми казаха. И човек се лута, защото не може да намери изхода. И цял живот се опитваме по своя си начин да решиме проблемите, когато Бог знае, че тези проблеми са прекалено големи за нас и затова изпраща Спасител. И този Спасител е този, който дава почивката на вярващия. И надеждата ми е след край на тая проповед, излизайки от Божия храм, тези от нас, които наистина са християни, които са се покаяли за греховете си, които са приели Исус Христос за техен господар, преди малко пеем, Той е цар, един цар какво означава да сложиш един твой цар? Ти трябва да изпълняваш това, което той казва. Ние пеем цар си, свят си, цар си, свят си. Живеем ли от това? Има хора, които го живеят. И когато ти си такъв, чувайки тези думи, надявам се да ви се умножи радостта, надеждата, мира и утехата в Господа. И да осъзнаете още един път, както казва Библията в Първо Коринтияни, че Христос Исус, който стана за нас мъдрост от Бога и правда, и освещение, и изкупление. Няма твое дело, нищо, което ти можеш да направиш, за да накараш Бог повече да ти обича, повече да е впечатлен от тебе или да ти пляска. Няма. Текста продължава. Така че, както е писано, който се хвали с Господа да се хвали. Да не вземеш да се хвалиш, че си построил 20 църкви, 20 манастира, дарил си на сиропиталища и такива работи. Твоето спасение не зависи от тези дела. Те са резултат от това, че ти си си почивнал и почиваш в Господа. Но тази сутрин може да има и хора след нас, които... Тези думи за покаяние, за прошка, спрямо Бог говорим, за взаимоотношението с Бога, малко са ни чужди, не ги разбираме. Може би наистина и това е, това е нормално, няма проблем, но надявам се накрая, като, като излезем да осъзнаем, че нашия взор трябва да е единствено и само към Исус. Божия син, който дойде, живя и умря, като понесе твоите и моите грехове върху себе си. И може би за първ път в живота ни да дойде този проблясък, че няма нужда аз да нося целият товар на живота върху себе си и да се опитвам, да се оправям, да драпам, да побеждавам. Защото някой път тая битка с проблемите е като битка с титани. Няма мърдане там. Трудност, великани, притеснения. И тая битка е смачкала поколения, нации, народи, които са се опитвали по своя собствен си начин да оправят работата. И ние виждаме, в човешката история няма оправяне на работата. Бог поради голямата си мило вижда това и дава изходния път. Неговия син Исус Христос. Та днеска и за двете групи хора се надявам, поглеждайки към Исус, Божия син, да обърнем внимание, да видим Неговата прелест, слава и великолепие, и да намерим почивка в живота. Думата почивка, както казахме, се споменава 10 пъти. Нека да започнем да отговаряме на въпросите. Първият въпрос е какво е почивката в... на вярващия. Стих първи ни казва и така, понеже ни остава обещание да влезем в неговата почивка. Нека се боим да не би да се открие, че някой от вас не е достигнал до нея. Стих 10 продължава, защото онзи, който е влязал в неговата почивка, той си е починал от своите дела. Което може да го обобщиме накратко, на че почивката на вярващия се изразява в факта, не намерението, в факта, в реалността, че ти си се доверил напълно на 100% в спасителното дело на Господ Исус Христос. Неговата смърт за твоя и моя грях е достатъчна, за да може Бог да те приеме. Като също времено ти отричаш всяко дело, което си правил или правиш, като се мъчиш да печелиш точки пред Бог. Спасението е по вяра, не чрез дела. Спомняте ли си каква е причината? За да не се похвали някой. Представете ли си, ако спасението е чрез дела, мани ние тук ще се избим, аз построих манастир, аз направих църква, аз па ходих до Ватикана, аз па ходих до Цариград, аз па ходих до Туи, аз па ходих до Нуи, аз па помогнах на бедния, аз помогнах, аз, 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 и то това няма да стане църква, няма да има почивка. Цял живот ти ще трепериш дали си направил достатъчно спрямо Бог. Почивката на вярващия е едно осъзнаване на факт, че относно моето спасение Бог е направил всичко, което трябва да бъде направено. Аз няма какво да добавя. В момента, в който ти кажеш, ма той, Бог, това е и аз трябва да добавя, край. Ти почивка нямаш. Ти почваш да се мъдриш, да се чудиш, традиции, обичаи, ритуали на източни, на западни, на всяк тип почивка нямаш, защото изведнъж идва някакъв и ти казва, ма защо това е така? Трябва да е така. И ти изпадаш в ужас. Притеснение. И всяка година, и всяка година, и всяко нещо. Накрая автора на Евреи, по-нататък в книгата ще казва, там няма чиста съвест, ти постоянно си гузен, че не си направил нещата, както трябва да бъдат направени. Но в Христос, ние имаме почивка. Почивка. Почивката е осъзнаване, че всичкия ми грях е отнет от мен и е сложен на Христос. И Божия гняв не дойде върху мене, но дойде върху Христос. Исус стана мой заместник, заместител на жертва. Правдата, от която имам нужда да отида пред праведния и святия Бог, ме е изработена чрез делото на Исус Христос. Преди малко четахме, той стана за нас мъдрост, правда, освещение. Това е делото на Исус Христос. Осъзнаването, почивката на християнина означава и осъзнаването, че Бог ти е простил в Исус Христос. Почивката на вярващи означава, че днеска ти имаш право на достъп до Божието присъствие. Защото посредникът ти е Божия син. Той, който е умрял за тебе. И ти е възлюбил. И ти няма какво да се доказваш пред Него. Той те възлюбил. Та какво е почивката още един път да, да обобщиме? Почивката е да си почиваш, да си починеш от начин на живот, в който постоянно се мъчиш да се доказваш пред Бог. Ще кажеш, че Бог има някаква точкова система. И колкото си по-добър, Той толкова ще благоволява върху тебе. Не, ти си спасен по благодат. Много пъти сме използвали този пример. До Нова година даваме деца на, на, на децата си подаръци. Една от лъжите, които правим е, когато даваме подаръка, ги питаме, слушал ли си. Защото, дядо мраз, на кой дава подаръци? На послушните деца. Ако детето трябва да, да е послушно, за да си заслужи подаръка, това е заплата. Това не е подарък. Подаръка се дава поради любовта на този, който може да си позволи подаръка и да го даде на човека независимо от неговото състояние, дали е послушен или не е послушен. Като Бог е заложил този акт на любов да накара непослушния, да си каже о чудна благодат. Бог спаси грешник като мене. Аз няма с какво да отида пред Бог, освен с празни ръце и да кажа това съм Господи. Приеми ме. Моля те. И по милост идва спасението. Имаме мир Почивката на християнина е мир, че всичко относно Твоето и Моето спасение е изработено от Бог и ние не можем да си го отработим. Това е много важно да го осъзнаем, или братя и сестри. И след като ние живеем в почивката, в Божията почивка, идват някои естествени неща в нашия живот. Първото е, Искаш да научиш повече за този, който е показал такава любов към тебе. Къде го научаваш? В Словото. Той ти е оставил и Слово. Отиваш сред Неговите хора, защото там е Той сред Неговите хора. Искаш да се приближаваш повече и повече до Него, защото Той е прекрасен. Той не само ти е извадил от тинята, и да ти е сложил на сухо, Ами Библията казва, че взаимоотношенията с тебе и с него стават много интимни. Библията ги описва като на младоженец с невяста. По-интимно отношение няма. Бог иска, търси да има взаимоотношение с тебе и с мене. Друго нещо, което става в тебе, ти си научил невероятна истина, че няма как по моя си начин, по човешки аз да стигна до Бог, а Бог е дошъл при нас. Ти искаш да разкажеш на всички. И се бориш с остатъците от старата ти природа, защото осъзнаваш, че вече си простен, вече си нов човек. Вече имаш нови желания, нови а, купнежи. И старите като дойдат, ти нямаш проблем да кажеш, о, аз не искам да се върна в помията, от която Господ ме взе. И понякога е яка битка. До кръв понякога се стига борбата с греха. Но тя е блаженна битка, защото християнският живот е живот на развитие, а не на оцеляване. Най-доброто, което човечеството е могло да направи без Бог, е един вид оцеляване. Когато дойде Бог, ти вече имаш почивка в живота. Ти започваш да се развиваш. Раз, разделението между Тебе и Бог, между Мене и Бог е покрито, мостът е изграден не от Мене, не от Моите дела, а от Сам Исус Христос. И в това, мили брати и сестри, ние намираме почивка. Вижте, четвърти как обяснява почивката на християнина. Защото някъде си е говорил за, сед, за самия ден така и почина си Бог на седмия ден от всичките си дела. Тоест, автор иска да ни каже почивката на християните е същата както Бог си почина, когато свърши да създава света. И тук идва въпроса, от какво си почина Бог? Умори ли са? И Бог не може да се умаря. Думата за почивка означава, че той е седнал да управлява това, което е създал. Т.е. вече няма какво да прави по отношение на творението. Всеки един от дните творението беше добро, добро, добро. И когато създаде човека по своя бързи подобие, каза, беше твърде добро. Твоята е моята почивка. Казва автора, е същата като Божията. В момента, в който се изпълнява Покаеш за греховете си. Приемеш Исус за Свой Господ и Спасител. Ти признаваш, че Той е направил това, което е нужно за Твоето спасение. И ти си почиваш от дела, в които се мъчиш да се доказваш на Господа. И вече имаш други дела. Дела на благодарност. Дела на радост. Дела на наслада. Дела на на благодат. Осъзнаваш, че грехът ти е измит чрез кръвта на Исус Христос. Осъзнаваш, че си възлюбен, че си простен, че си измит, че си възстановен. Даден ти е нов шанс в живота. И наистина, изследвайки човешката история и християнството и връзката и с нея, може да заключим, че страховете и надеждите на цялото човечество се посрещат от Исус Христос. Той умря за Тебе и те изкупи. Надежда за по-добър живот в Христос имаш единствено и само. Веднъж докато тренирахме в, в университета, бяхме в един тенис отбор и тренирахме и близо до нашите, имахме 6 тенис корта, до тях беше бейсболното игрище. Това е в Америка. Знаете, бейсбол е като нашия футбол. Всеки играе бейсбол там. И имаше един от хаваите, който беше най-добрият бейсболист. Той беше така грамаден, по-голям и по-висок от мен. И беше малко надут такъв. Беше добър. И имаше си едно самочувствие, ма вървеше към надуване. А, и един от моите съученици от, от тенис отбора беше хакнал звуковата уредба на на университета и беше пуснал християнски песни. Докато играем тенис да, да слушаме хваление. И, и в даден момент аз не бях свидетел на това е историята, която казвате. една от песните. Ние изпяхме велики, велик сити. А, и в текста, докато се пее един от текстовете, искам да ви го прочита втория или третия текст, а щом помисля как на смърт изпрати отец единородния си син, на кръста как от грях ме той избави от товара, що ме бе гнетил. И в момента казват, в който той както играе, ама явно е бил попит от тая песен, докато играе, изведнъж казват, той пада на колина и почва да реве неистово. И почва да се притеснява, защото е най добрия бейсболист на университета. Нали, ако нещо е наранен, нещо стане, нали, това не е хубаво. И отиват при него и всеки се мъчи е да го разтърси. И той казва, оставете ма, в момента аз съм благословен от Бог. Тия думи на тая песен изведнъж са станали реалност в него. Пак ще го прочита. А щом помисля, като се замисля, как на смърт изпрати отец единородния си син. На кръста, как от грях мене той избави и отне товара, що ме бе гнетил. Той човек беше навлязал в почивката на вярващия. Той беше осъзнал Божието благословение чрез Исус Христос. И текстът има една интересна част. Обърнете внимание на стих 1, който казва Нека се боим да не би да се открие, че някой от вас не е достигнал до тая почивка. Автора тук иска да каже, свидетелството ти, че си християнин и начинът ти на живот не трябва да си противоречат. Свидетелството, че си християнин и начинът ти на живот не трябва да се противоречат, защото да не би да се открие или окаже, че някой от вас не е достигнал до нея. Може да каже кога е повярвал, може да каже какво е станало, когато е повярвал, може да каже какво са почувствали, радост и тия неща, но живота му няма капка от Божия живот. Плода на духа, радост, мир, любов, дълготърпение, крото, смирение не се развива в него. Ще кажеш, че умира. Той човек няма капка глад за Бога. Няма никакъв глад, няма желание да се събира с Божиите хора. Живее в бунт срещу Бога, като върши грях, който знае, че е грях но не иска дори да се бори срещу него. Автора казва, да, нека се, да внимаваме, нека се боим, да не би да се окаже, че някой от вас е лакиран, варосан, но не може да стигне до тая чудна почивка. Второ Петро, първа глава 10 стих, апостол Петър в същия начин на мислене казва, за това постарайте се, още повече да затвърдявате вашето призвание и избиране, защото като вършите това, никога няма да отпаднете. Предполагам, познавате хора, които казват, че са християни, обаче начина им на живот показва, показва нещо друго. Книгата Еврея е написана точно за такъв вид хора. Защото получателите, първите четци. Са били в такъв начин на мислене. До тук та, книгата относно този начин на живот каза две неща. Истинския вярваше човек, който устоява. Пада, става, обаче с Господа продължава. Той ни живее в наслада, в грях, бунт срещу Бога. И второто нещо, което днеска разбираме, автора казва е, греха не е шега работа. Много често ни искаме някой, като свърши някой глупс. Е, мъжка работа момчетата винаги ще останат момчета, или детска работа, или каквото тако. Текстът казва, не, внимавай, той е начин на живот на бунт срещу Бога, като знаеш кое е истината, обаче отричаш да я живееш, да не би накрая да се открие, че някой от вас не е стигнал до нея. Да си е мислил, защото в ума си се е убедил, но начина му на живот да няма никакви доказателства. Автора на Еврей, може да обобщиме книгата, казва, има нещо плътско във вас. Нямате жажда за Бога. Има във вас един продължителен, осъзнат бунт срещу Бога. И като заключение на първи въпрос, може да кажем, че почивката на вярващия е опование, увереност и отеха в това, че Исус Христос на кръста извърши всичко за моето Спасение. Аз няма какво да добавя. Добрите дела, които ние вършим като християни, не са за да печелим повече точки. Бог така не е възлюбил, че е дал сина си за нас. С какво може да го впечатлиме повече? Това е почивката на християнина. Делото добро, което вършиш, е от благодарност, е от радост, е от любов, а не от задължение. Следващия въпрос, на който е хубаво да дадем отговор е как се влиза в тази почивка с тих 2 и 3 казва, защото на нас бе донесено едно благовестие, както и на тях, миналата неделя, спомняте, хората от Стария завет, но Словото, което те чуха, не ги ползва, понеже не се съедини чрез вяра в онези, които го чуха. Затова ние, поверявалите, влизаме в тази почивка. Тук предполагам, разбираме, че Слово плюс вяра води до новорождение, води до почивка. Проблема на човек, който не влиза в Божията почивка е казва, едно и също благовестие си говорише и на тях, и на нас, и в стари времена, и в наши времена. Проблема обаче при тях е, че Словото, което чуха, не ги ползваше, понеже не се съедини чрез вяра в тях. През годините доста се рових относно защо някои хора не могат да забременяват, защо някои могат и се оказа, че от всички възможни причини, които има, има и две, които са много странни. Едната е чисто анатомична. Начина по който жената е изградена, не позволява на. Сперматозоида да стигне до яйцеклетката и не се получава анатомична е. Така е изградена. И си казвам доста често, между другото, в първо Петрово, втора глава, Божието Слово е описано като думата на гръцки е сперма, като семе, което влиза в човека, дава плод и човек се новоражда. Едно и също Слово беше проповядвано и на нас, и на тях. Обаче те го чуха, много се накефиха, но не го смесиха с вяра. Образно казано, нямаше оплождане. Не можа да стигне семето на Словото до вярата. И каза, никак не ги ползваше това нещо, че го имаше. Някои от нас са толкова горди, че отричаме Божието семе, Божието Слово да дойде в нас и да създаде плод на новороден човек. Втората странна причина е киселинност в организма. Някои жени имат такова ниво на киселинност в организма, че в момента в който семето падне, в тях то умира. Това се третира лесно с лекарства и такива неща. Някои от нас толкова сме си натровили живота с спекула, с конспирации, с всякакви неща, че когато дойде чистото Божие Слово, ни искаме, не може да бъде. Аз съм на велики тайни, скрити неща, извън земни не управляват, каквото се сетите там. А Бог идва и ти казва, толкова е обикновено, толкова е просто. Даже прост умния става прост, когато се изправи пред Божието Слово. Защо? Защото спасението е толкова спокойно, чрез благодат става това нещо. Така как се влиза в Божията почивка? Словото когато се съедини с вяра, когато ти четеш словото кажеш, ей, абе, това е истина бе! Това е живот и аз избирам от този момент нататъка аз да живея това нещо. Това, което пише тук, ни се казва, че Христовата жертва е все е достатъчна, аз нищо не мога да добавя. За да може Бог да ме обича повече. Той е направил всичко. Аз трябва да си почина в тази негова любов. Се още въпрос, който задаваме, е, кой дава тази почивка, предполагам отгоре вече очеварен, текстът казва, защото някъде се е говорил за седмия ден, така е почина си Бог на седмия ден от ти си дела, а пък на това място, стих 5 продължава, няма да влязат в моята почивка, оказва се, че някои не влизат, и така, понеже остава да влязат някои в нея, а на онези, които по-рано се благовести, не са влезли поради неверието си. Първата част е много интересна. И почина си Бог на седмия ден от всичките си дела. Отново наблягам на това. Почивката на Бог означава, че нямаше какво друго да се сътворява. Нямаше какво друго да се изработи. Когато Адам и Ева бяха поставени в Едемската градина. Те ни я подобряваха. Те се грижиха за нея. Когато на тебе и мене ни е дадено спасението от Христос, ние не можем да го подобрим. Няма как. Това е хула срещу делото на Божия син. Ако кажеш, Ма Исус е ти добре тук е основата и аз сега почвам да надграждам. Не, ти започваш да се грижиш за това спасение. Научаваш за този, който те е спасил, за неговите хора и виждаш една любов тръгва в тебе. Текста ни казва, че има хора, които са отхвърлили Бог и Бог казва за тях, те няма да влязат в моята почивка, но казва и така, понеже остава да влязат някои в нея, Онези, на които по-рано се благовести, не са влезли поради неверието си. За това, ни казва, Бог пак определя един ден. Днес. Миналата неделя, ако си спомняте, говорихме за този ден днес. Като казва, толкова време по-късно, чрез Давид, както вече казахме, днес, ако чуете неговия глас, не закоравявайте сърцата си. В тези стихове автора казва, Бог е извършил всичко за нашето спасение. Но еврейския народ, юдеите, отхвърлиха Божието спасение. Стих 7 казва за това Бог определя нов ден. Днес. В който може да дойде спасение до хората. Думата за определя е много интересна. На гръцки е хоризо което на български хоризонт, нали? ние го знаем какво е хоризонта, и буквално означава ясно, точно, конкретно определено нещо. Дали е период от време, дали е дадена ситуация. Примерно думата предопределен, предопределен означава про-хоризо. Тоест, това означава, че. Бог изпраща благата вест към всеки човек. Вече не е само към евреи, вече е към българи, към украинци, към руснаци, към американци, към африканци, към китайци, към, ту... към всички. За определен период от време. Автор го нарича днес. И дори цитира днес, ако чуете неговия глас, не закоравявайте сърцата си. Т.е. не е безкрайно времето, в което човек може да повярва. То е определено. В един от моментите, когато Исус е възкръснал при учениците, те виждат прославеното тяло. Един от въпросите му задавате Господи, дойде ли време да възстановиш царството на Израил? Исус им каза Не се пада на вас да знаете времето или часа, които отец е определил чрез своята власт. Исус казва, аз ще се върна. Но кога ви няма нужда да знаете, но знайте, че има определено време. Днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцата си. Второ Петро, 39 апостол Петър в същия ред на мисли казва, Господ не забравя това, което е обещал както някои смята това за забавяне, но заради вас търпи дълго време, понеже не иска да погинат някои, а всички да дойдат до покаяние. Представете си, че Бог беше дошъл, установил денят на страшния съд 1970 година. Колко от вас нямаше да се спасят? Аз съм един от тях. Аз дори още не съм бил а, роден. Много често, като говоря с хорите, те ми казват, добре, бе, Бог и любов, Бог и любов, само ми разправяш, че Бог и любов. Ами, що ни вземе да, да и зло от този свят? Викам, добре, почва от тебе. Ама как от мене? Лъгов ли си? Е, ми то, крал ли си? Е, ми то, нали, ние се сравняваме с тези най-големите лъжци и кръци, като забравяме, че при Бог стандартът е един. Той е праведен, той е истинен, Викам, ако искаш Бог да се справя с злото, трябва да почне от тебе. А, май искаме милост. Май искаме радост. Май искаме надежда. И отговор на следващия въпрос, който се задаваме е, защо тази почивка е дадена чрез Исус? И текстът е много интересен, който казва, защото ако Исус навин беше им дал почивка, Бог не би говорил за това след това, извинявайте, за друг ден. Което означава, че всичко, което закона Мойсей, традициите, обичаите, законите, постановленията, можеше да постигнат, беше да доведе Израел до прага на обещаната земя. Но за да влязат в обещаната земя, трябваше да дойде Исус на вин. В твой и е в моя живот, нашите дела могат да ни доведат до границата на това да осъзнаем, че нещо не е наред. Но влизането в Божието присъствие става единствено, и само чрез Исус Христос. Аз много обичам да целувам жена си. И, и я прегръщам, обичам да я целувам, чак някои пъти и идва това. И не го правя, защото кога сме се оженили, аз съм подписал договор, в който пише, че трябва да, да я целувам, трябва да я прегръщам и, и тия работи. Ами защото опознавайки я, в процеса на 15 години и половина аз разбирам красотата на подаръка, който Бог ми е дал. И друга реакция аз не мога да имам, освен да я целувам, да я прегръщам и да бъда около нея и до нея. Нещо съм подписал договор. Нещото трябва. Ама трябва. Тя за мен е толкова прекрасна. Библията казва, че по същия начин нашето взаимоотношение е с Господа. Ние четем, ние се молим, ние ходим на църква, ние правим добри дела, не защото някъде сме подписали някакъв договор с Господа, че ако Той направи това, аз ще направя това или аз трябва да се доказвам пред Бога, а защото Той е превъзходен, защото Той е прелестен, защото Той е невероятен и друг, като Него няма. И това, мили брати и сестри, е почивката на вярващия. Искам да завърша с Псалом 84. Чуйте, цар Давид, човек по Божието сърце, как описва връзката си с Бога. И пожеланието ми към всеки един от вас е, както Давид, ще видите, че той е влязал в тая почивка, осъзнал е, че няма с какво да се доказва пред Бог, така и ти и аз да приемем Божията милост, да приемем Божията благост и да живеем с тях, като израстваме повече и повече в Господа. Псалом 84. Колко са мили Твоите обиталища, Господи на силите! Купне и даже примира душата ми за дворовете Господни. Вижте какви силни думи използва Давид мили обиталища. Купне и примира душата ми за дворовете господни. Сърцето ми и плата ми викат към живия Бог. Дори в ръбчето си намира жилище и лястовицата гнездо за себе си, където поставя пилетата си. При Твоите жертвеници, Господи на силите, Царю мой и Бог мой. Блаженни онези, които живеят в Твоя дом, те винаги ще те хвалят. Блажени онези хора, чиято сила е в Тебе, в чието сърце са пътищата на Твоя дом. Когато минават през долината на плача, те я превръщат в място на извори. И есения дъжд я покрива с благословения. Те преминават от сила в сила. Всеки от тях се явява пред Бога в Сион. Господи Боже на силите, послушай молитвата ми. Прихуни ухо, Боже Яковов, Боже, щите наш, виж и погледни лицето на Твоя помазаник, защото един ден в Твоите дворове е по-желателен от хиляди други дни. Бих предпочел да стоя на прага отвънка на дома на моя Бог, отколкото да живея в шатрите на нечестието. Защото Господ Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава няма да лиши от никакво добро ходищите в незлобие, Господи на силите, Блажен онзи човек, който уповава на Тебе. Мили братко и сестро, тук нямаше едно, а ако аз съм такъв, Бог ми помага. И Бог ми помага, защото аз съм такъв. Това е една изповед на човек, който се радва и живее в Бога. Препоръчвам ви, като се приберете днес, да се прочетете Псалом 84. Да видите радостта, която има в Давид. И радостта, която ти и аз можем да имаме в Господа. Влизайки в Неговата почивка. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, толкова ти благодарим за това слово, което ни изпълва с радост и с надежда че относно нашето спасение, Ти, Господи, си извършил всичко, което трябва да се извърши. А ние, Господи, трябва да го приемем като подарък. Да го разопаковаме, да се обличеме с него и да живеем живот на човек, който е спасен, благословен, простен, възстановен от Бога. Давай ни, Господи, тази сила. Моля те, Спасителю. Да осъзнаем почивката, която ти даваш. В името на Христос, нашия Спасител, помолих това. Амин.